Здравейте! Намираме се на остров Санторини. Сега ще ви разкажа малко повече за престоя ни тук и самата организация. Закупихме си самолетни билети до Атина, а от Атина прехвърлихме самолет директно за Санторини, с който пътувахме около 40-50 минути. Настанихме се в Кабо Естесиус и сме много доволни от престоя ни тук. Имаме си самостоятелен басейн вътре, гледка към морето и всичко е прекрасно. Когато съм на почивка, единственото, което правя за кожата си и косата си е да ги оставя да дишат и не ги третирам по никакъв начин, освен да ги защитавам от слънцето. А това тук беше нашия private басейн и гледката от апартамента ни. Решихме да се разходим до така известния червен плаж. Честно казано, не съм особено впечатлена, но все пак е интересно да го видите, тъй като тук е изригвал вулкана преди много години. Една от забележителностите, които определено трябва да видите на Санторини, това е този черен плаж, който наистина е уникален сам по себе си, защото тук всяка една песечинка е черна и това не е случайно, а се е получило от вулкана, който е изригнал. Определено този плаж си заслужава да го видите и горещо препоръчвам. Показвам ви едно интересно местенце, от което може да се насладите на залеза, но за храна абсолютно не препоръчвам. Под всякаква критика е всичко там. На следващия ден се запътихме към Амуди Бич. Уникално място е, препоръчвам с две ръце. Храната е уникална, гледката е страхотна, виждате сами водата колко е кристално чиста. Там също така може да си направите разходка с магаре, изкачват ви нагоре по скалите. Ние не се качихме, но изглеждаше доста интересно и вероятно гледката отгоре ще е много красива. След дълъг и изморителен ден, ние решихме да спим днес отвън на открито до басейнчето ни. Сега смятаме да се насочим към столицата на Санторини, която се казва Фира. Определено тук гледките са спиращи дъха, давам 10 от 10 на това място. А това тук е чичкото, който ми плаща всички сметки. Сами виждате колко е красиво и колко много яхти и лодки има отдолу, които идват тук. Определено този град беше един от най-красивите, които посетихме и се заслужаваше на 100% да видите тези малки бели къщички. И след като нашата разходка отново беше много изморителна, е редно да видим какво се случва в Кабо Естесиус. Ето така изглежда нашата тераса. Това тук съм аз. Май е време за бира!